Украинската армия съобщи, че отблъснала пет атаки на руските сили в района на Дюнецк и Луганск. Унищожени са били два танка и друго военно оборудване. Два руски тактически батальона са се изтеглили от района на Киев обратно в Беларус, след като претърпели тежки загуби съобщиха от штаба на украинската армия. А военно-въздушните сили на Киев са унищожили четири самолета и един хеликоптер. По-рано в интервю за руски медии президентът на Украина Володимир Зеленски заяви, че страната му е готова да обсъжда въпроса за неутралитет с Русия, но той ще трябва да бъде гарантиран от трети страни и да бъде подложен на референдум. Гарантии, безопасности и нейтралитет. Гарантии за сигурност и неутралитет, безядрен статут на държавата ни. Ние сме готови да го направим. Това е най-важният момент. Това беше основната точка за Руската федерация. Доколкото си спомням, за това започнаха войната. Няма обаче да седнем зад масата, ако говорим за някаква демилитаризация, някаква денацификация. Ключовият украински пристанищен град Мариупол е на ръба на хуманитарна катастрофа и трябва да бъде напълно евакуиран. Около 160 хиляди цивилни се намират в Хапан, каза кметът на града. Той съобщи, че 26 автобуса чакат да бъдат евакуирани цивилни, но руските сили не са съгласни да им осигурят безопасно превинаване. Руснаците са обкръжили града, оставяйки цивилните без вода, храна и лекарства. Властите в Киев се отказаха от коридорите за евакуация на цивилни в понеделник от страх от руски провокации. Северна Македония обяви петима руски дипломати за персона Нонграта за нарушаване на дипломатическите норми и им нареди да напуснат страната след пет дни. Това съобщиха с изявление от Външното им министерство днес.